Препоръчителен родителски контрол. Филмът не се препоръчва за лица под 12 години. 14 години. Който е нов филм? Лекциите на професор Математиков. Професор Математиков? Че това е образователен филм, бе. Да, бе, ама малко така. Какъв родителски контрол? Всички трябва да го гледат. Той един. Препоръчителен родителски контрол. Без контрол. Здравейте, студенти! Както знаете, аз съм вашият професор по математика, професор Математиков. Имам 25 години стаж като математик, но като физик моят стаж е дори малко по-голям. Аз не случайно съм се приготвил с това мотористко рокерско яке. Физиката е винаги добре да се практикува с партньор. По-добре да взема да реша някой интеграл или пък да докажа някоя нова математическа теорема и да дойда да ви покажа, да ви обясня, да ви обогатя като математици. И натискайте гъста до дупка от 0 до 100 за 2 секунди. 50, 60, 100, 200. Мотоциклетът набира мощност. Когато взех книжка за математик, взех и книжка за мотоциклетист. Тогава се купих и моето детски физически панталон. Включение на последното копче, което не мога да закупя, тъй като коремчето ми е наидрал малко в последните години. Няма значение. I like smoking lightning.